Здравейте, приятели, набираме се в централата на ЕЛР в Германия, тук пред стената на славата, ако може така да я наречеме, с около 30 човека от България. Тук до мен е господин Тасков, с който имаме честа да работиме заедно. Как се чувстваш в завода за първ път като мен? Ами за първи път усещаме. Усещането е страхотно, разбира се. Въпреки метеорологичните условия. Те са част от изживяването. Част от изпитанието. Когато дойдеш наистина, започваш да осъзнаваш ценността, стойността, която внася компанията и това, което ни дава в крайна сметка. Супер! На тази стена, както виждате тук, не знам какво ниво са нагоре, мисля, че са от платини или президент. Да, но виждате, има едни празни квадратчета, което означава, че имаме место за всички вас, които гледате това видео, да бъдете там до нас, които ще бъдем там. Така че поставете си го като цел, пожелавам ви да бъдете тук, да стигнете нивото, в което компанията ще ви покани, да дойдете, да видите този завод, за който говорим, тази компания, с която правим бизнес и в крайна сметка това да бъде един трамплин към още по-голямо развитие за всеки един от нас и за всеки един от вас. Чао на нас! Всичко добро, чао, чао! Здравейте отново, приятели! Тръгваме си вече след обиколката в завода, обучението на което бяхме. Тръгваме към хотела, където да се настаним. Виждате завода зад мене. Наистина прекарахме един невероятен ден. Пожелавам ви го от сърце. Вие също да бъдете тук скоро с вашите екипи и наистина да изживеете емоциите, които и ние изживяхме. Прекрасно е да бъдеш на място с компания, да си партнираш, която е изключително стабилна, да бъдеш тук. До твоя завод, тъй като всеки един от нас има завод и от нас зависи да направим пазарната мрежа на своя завод, своя бизнес модел, така че пожелавам ви го, бъдете тук с вашите партньори, има какво да видите, има какво да научите, виждате и разбирате философията на компанията отвътре, от нейното сърце, както се казва, виждате много неща от кухнята, което дава много по-голяма увереност в бизнеса, много по-голяма, как да кажа, сила. Наистина пожелавам ви го с цялото сърце да бъдете тук, да изживеете тези емоции, които ние имахме и в крайна сметка това да бъде стъпката, която да ви изстреля към лидерските позиции и да напишете своята история на успеха с компания LR Health & Beauty, както я пишат много хора, вече и в България, както и в други държави в Европа. Благодаря ви и до скоро! Намираме се в центъра на Дортмунд, приятели, ето тук е една от главните улици. В центъра отиваме на вечеря с групата, ето е групата. Прекрасни поздрави от... Вече сме на летището и си тръгваме от Германия. Ето е там голямата група от наши партньори. Чакаме да се качим на самолета и да се преберем в София. След това изключително изживяване тук. Така че направете, приятели, и невъзможното следващия път да бъдете тук.
Здравейте, скъпи приятели! Намираме се на летището в Дортмунд и след малко излитаме за София, след това невероятно изживяване в Германия, в завода. Тук до мен е Георги Георгиев, един от лидерите на екипа. Георги, сподели какво беше за теб това пътуване? Здравейте на всички! Една голяма емоция през последните два дни. Живяхме всички, които тук групата беше над 30 човека, само от България. Много ценна информация си тръгнахме, но по-скоро най-важното нещо за мен е, че едно е човек да говори за завода, за това къде, как се произвеждат продуктите, друго е да може да отиде и лично да се убеди в това нещо, защото това дава една допълнителна доза увереност на всеки един, който е поел по пътя към това да бъде професионалист в тази индустрия. Добре, какво би пожелал на хората, които гледат това видео, които си казват: ей, искам и аз да отида там, какво трябва да направя, какъв е пътя, как да стигна до там? Ами какво трябва да направя? Просто трябва да съм окей със себе си, да зная дали искам аз да успея в тази индустрия. След като си отговоря с да на този въпрос, да започна да полагам необходимите усилия. Да се уча, да прилагам наученото в ежедневието и тази ежедневна практика ще ви доведе до този успех и до по-голем успех, разбира се. Абсолютно, пожелавам ви го на всички, които гледате това видео, следващия път да сте тук, не само вие, но и с ваши партньори, което е още по-яко, и наистина да изживеете това, което изживяхме ние в Германия, така че поздрави и успех на всички. Чао, чао, бъдете чао, чао. Успешни. Чао. Здравейте, скъпи приятели, тук до мен е един от лидерите на Leverage, Гергана Борисова. Какво беше за теб това преживяване в Дортмунд, в Ален, в завода? Ами уникално. Смятам, че за цялата група беше наистина уникално преживяване. Това да отидем, да видим как се прави нашето лое, сертификатите, материалите, печатните дори. Беше много интересно, поучително и емоционално. Супер, това дава някакси друга увереност, абсолютно. Когато видиш твоята собственост, твоя бизнес партньор, за който си говорил толкова много време, изведнъж да го видиш на живо, някакси друго е усещането. Какво би пожелала на хората, които гледат това видео, които си казват примерно: добре, какво да направя, и аз да съм там, какви са стъпките, какъв е пътя? Пътя го показват всички лидери, така че действително следвайте. Красимир Гълбачев, в негово лице наистина имате уникален пример. Човек, който да следвате, който показва пътя, и щом той е тук, значи спокойно може да ти покаже как и ти да дойдеш, а това спомага за твоята увереност определено. Абсолютно, ние след малко излитаме обратно за София. Пожелавам ви следващия път, както казах и по-рано, да бъдете тук не просто вие, а с ваши партньори и с техни партньори, което е още по-готино, така че приятели, успех на всички и до скоро. Чао, чао!